Това е пломбата Anchor. Анкор, зависи от латински или английски, означава котва. Те се продават така по 5. Аз съм отчупал една, за да направя демонстрацията с нея. Тук има две дупчици и тук има две дупчици. Докарвам ги да се впадат. Отрязваме си тел. Пломбажна тел, от която имате нужда отделно да поръчате. Промушвате. Нещото, което искате да се отворите и стискате. Така вече тя е щракана и не може да излезе обратно без да се разбие. На нея има достатъчно място, за да се принтира сериен номер или някакво лого, а предимството пред оловните пломби е, че оловните, според мен, аз съм опитвал, много лесно могат да се манипулират. Да се отвори и да се затвори, без вие да знаете, че е отворено и затворено. Това няма начин да се получи с тази пломба. А другото предимство на тази пломба пред оловната пломба е, че за тази не ви трябват пломбажни клещи винаги в джоба. Просто пломбичката, тел, щраквате и готова.